Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Кирил Йовев и съм част от екипа на WebSell.com, дигиталната агенция. И в това видео ще ви разкажа как да си привличате вие клиенти за вашите продукти или пък за вашите услуги и изобщо как да подберете подходящата рекламна платформа. Сега, тук ще поговорим за най-важните неща и ще навлезем в определени специфики. Но стига празнословие, да започваме! И така, скъпи приятели, разбира се, първото нещо е подбора на продукта или на услугата. Много е важно да подберете продукт или услуга, които са продаваеми в интернет пространството. Ако искате, например, да продавате обикновен бял или типов хляб през онлайн магазин, подобно нещо ще ви бъде, меко казано, предизвикателно, тъй като такива продукти има във всеки магазин. Следователно, трябва да изберете продукти или услуги, които са продаваеми в интернет пространството, за които клиента би си ги поръчал или би си изпратил запитване. Обаче да видим сега. Да кажем, че вие се занимавате с търговия в сферата на модата. Може би продавате дамски обувки, или продавате тениски, или къси панталонки, или спортно елегантни дрехи, или продавате портфейли, или нещо друго, което е в сферата на модата. Тогава, ако се чуете с кой рекламен канал да стартирате, бих ви препоръчал да обърнете внимание на следните два канала. Те са от една платформа, дето се казва "Една майка ги е раждала, една майка ги е кодила", а именно MetaAds платформата. С други думи, Facebook реклама и Instagram реклама. Защо? Като цяло има два типа продукти. а, то не е продукти, два типа, как да го кажа аз сега? Два типа покупка. Едната покупка я правим инстантно, когато ни попадне добра оферта. Примерно, влязъл съм си аз в социалната мрежа, разцъквам си с моите близки хора, пише си стоя с Соня, поствам, пиша умни неща и ми попада, да кажем, реклама на продукт, към който имам интерес. Аз не съм влязъл в платформата в този момент да си купувам съответния продукт, но да кажем, че търговецът ми е пуснал много готина оферта и аз решавам емоционално да го купя. С други думи, има така наречените импулсивни емоционални покупки и има така наречените рационални покупки. Примерно повечето хора, които си купуват бормашина или даже, дайте да дадем за пример по-голям продукт в сферата на строителството, примерно багер или трактор, нещо, което струва доста финансови средства, надали такъв един човек ще можете да го спечелите с импулсивна и с емоционална реклама. Такъв тип клиенти по-скоро са подходящи за Google Ads платформата. Но ако вие продавате продукти, които са в сферата на модата, или продавате почивки, или продавате подаръчни продукти, в такъв случай много по-добрият канал за вас ще бъде такава платформа, при която могат да се привличат клиенти с импулсивни покупки или така наречената outbound реклама, която представлява рекламата във Facebook и рекламата в Instagram. Между другото, и в TikTok платформата, ние с нея не работим, не сме запознати. За TikTok, като ви трябва информация, ще се абонирате към TikTok-аджията, за Facebook реклама и за Google реклама. Ние сме хората. Искам да ви дам и пример в сферата на услугите. Много зависи каква е услугата. Като цяло, Google платформата се представя доста по-силно в сферата на услугите, отколкото Facebook платформата, поради факта, че тогава, когато на даден клиент му е необходима някаква услуга, например, искате да ползвате услугата на водопроводчик, спукала ви се някаква тръба, или протекала е покрива, или ви боли зъб и се чуете при кой зъболекар да отидете. Написане в Google: зъболекар в Благоевград, зъболекар в София, зъболекар не знам си къде, или пък ВиК фирма, или пък ремонт на покриви. В такъв тип дейности, определено Google рекламата се представя доста по-добре, отколкото Facebook рекламата, поради факта, че има конкретен проблем, който клиента, който потребителя го е написал в търсачката в полето, цак, и Google му е наредил определени резултати, които резонират с неговия проблем. Поради тази причина
услугите се представят доста по-ефективно. Но при стартирането на рекламни инициативи прави ми впечатление, че понякога клиентите не подбират най-подходящата рекламна платформа и ще обясня какво имам предвид. Когато правим една рекламна кампания, ние трябва да ги подредим платформите по ефективност. Какво означава ефективност? Значи започваме с рекламната платформа, която има потенциала да ни донесе най-големи резултати, най-голяма възвръщаемост. Кажем, че имаме платформа X, която има потенциал да ни донесе възвръщаемост, примерно 1:7 на всеки 100 лева вложени в реклама, взимаме примерно 700 лева оборот. Добре. Да кажем, че имаме друга платформа, която има потенциала да ни донесе възвръщаемост 1:5,5. Тоест, на всеки 100 лева вложени в реклама, ние получаваме 550 лева оборот. Сега, в задачата се пита, какво трябва да направим ние, за да реализираме по-големи обороти и да изкараме по-така хубава печалба, с която да отидем на по-хубава почивка през лято. Това, което е необходимо да направим, е да инвестираме в платформата, която ни дава по-голяма печалба. Ау, колко беше сложно. Така, но това нещо хората го объркват. Някой път ви прави впечатление, че се стартира с примерно 5 рекламни канала едновременно. Човек има рекламен бюджет примерно от 1000 лева. Това не е кой знае какъв рекламен бюджет, не подценявам никакъв бюджет, парите са си пари. Но сега, примерно, ако имаш 1000 лева бюджет, няма как да стартираш и Facebook реклама, и Instagram реклама, и SEO оптимизация, и Google Ads, и видео реклама, и радио реклама, може би и телевизионна реклама, може би и публикации в медии. Няма как да стане. Тогава, когато работим с ограничен ресурс, а между другото ресурсът винаги е ограничен, в по-малка или в по-голяма степен, по-добре е да извлечем потенциала на най-ефективната реклама платформа, но преди това трябва да я идентифицираме. Ако не сме сигурни, да говорим с някой разбирач. Да го питаме, дай да видим сега за моята дейност, коя рекламна платформа ще бъде по-ефективна и на нея да се базират съответните рекламни кампании. Другия момент, който е супер важен. Как аджева измерваме резултатите? Как ги измерваме? На магическо кълбо ли гледаме? Или броим запитвания или какво правим? Значи предимството на интернет рекламата е, че могат да се настроят инструменти за измерване. За малко щях да започна да боравя с много специфична техническа терминология, няма смисъл. Това, което е достатъчно да знаете, че се прави е добре и е важно и направо си е задължително да се направи връзка между системата на вашия онлайн магазин или на вашия представителен вебсайт с системата на съответната рекламна платформа. Това означава следното нещо. Означава, че тогава, когато вие имате подобна свързаност и измерване, тагване, тракинг и така нататък, вие ще можете да разбирате от коя конкретна реклама, от кое конкретно рекламно каре, от кое послание, от коя аудитория, от коя възрастова група, от кой град, от какъв тип устройство, по кое време на деня и така нататък, и така нататък, и така нататък, на вас ви идват продажбите. А това защо е важно? Когато знаем, че продажбите ни идват от определено място, какво можем да направим ние с бюджета? Да му кажем, ходи там. С други думи, да прехвърлим бюджета, рекламния бюджет, към онези неща, които носят най-голяма реклама. Обикновено, като пускаме рекламни кампании, правим така наречените АБ тестове. АБ тест означава следното нещо. Формулираме определено рекламно послание. Пускаме го два пъти. Обаче му сменяме картинката. На едното послание, примерно съм аз. На другото послание е друг човек или има някакъв статичен банер. И измерваме да видим от двете вариации, коя е тази, която е по-ефективната. И по-неефективната се спира, по-ефективната се оставя. След това какво правим? Правим вариация на по-ефективното послание и така протича един оптимизационен процес. Едновременно с това работим и с аудитории, и с часове, и с какви ли не данни, параметри и неща, които са важни за подобряването на рекламна кампания. Гледаме CTR какъв е, гледаме ангажираността каква е,
Гледаме различни технически параметри, престой на сайта, активация на ключови събития и така нататък, които са важни, които професионалистите трябва да ги гледаме. А вие, като собственици на онлайн магазини, ако работите с хората като нас, вие трябва да си гледате продажите и продуктите и общо взето да си гледате кефа. Но шегата на страна, това, което е важно да се направи, да има пълноценна система за измерване, за да можете вие реално да знаете на печалба ли сте или сте на загуба. И в зависимост от това дали сте на плюс или на минус, да правите съответни корекции. И едно последно нещо, с което искам да завърша. Имайте предвид, че дори най-добрата реклама, тя не е панацея. Какво имам предвид аз сега с тези тежки и страшни думи? Имам предвид следното нещо. Много е важно един бизнес да има подходяща и силна бизнес стратегия. Тези клиенти, на които вие сте им продали някакви продукти или услуги, ако има такава възможност, ако бизнес моделът го позволява, помислете какъв жест да им направите. Устъпка ли им дайте? Примерно, ако сте ресторант, дайте им някакъв готин промокод, някаква стъпка, пак да се върнат. Направете им някакъв подарък, направете им някакъв жест. Наскоро мой близък човек си поръча определени продукти в сферата на модата и хората бяха изпратили едни много готини панделки, ластичета, ама такива красиви, дизайнерски. Те мислите, че са кой знае колко скъпи. Може би им струва едно левче или някакви стотинки да ги купят на ето. На ето хората правят жест и заедно с поръчката, с пратката са изпратили това нещо, това подарък, който те ще правят впечатление. На няколко пъти ми се случва търговци да изпратят бомбончета. Изпращат някакви бомбончета, които също ти правят приятно впечатление. Или пък едно пожелание, някакво готино пожелание, написано на листче хартия, персонализирано, подписано от тях. И тези неща действително правят впечатление, има значение. Просто трябва да се стараете за вашите клиенти. Знаете ли защо? Защото ако вие не се стараете за тях, вашите конкуренти ще го направят. Така че по-добре да действаме превентивно, да си ги погрежваме клиентите, ако продуктът има дефект, да им го заменим, ако трябва да им върнем парите, по някакъв начин да покажем отношение. Това е добрата търговия. Добрата търговия е ние да служим на нашите клиенти, а не просто да се опитаме да им пробутаме някаква стока с цел да си решим нашите финансови въпроси. Не. Първо е момента с обслужването. Значи какъв продукт да избера аз или каква услуга, който продукт или услуга да е качествена и с този продукт или услуга да обслужа клиента по такъв начин, че той човека да остане удовлетворен и да се върне при мен, да си работим заедно, да си поръчва от мен и изобщо да не мисли за конкурентите. Трябва вие онлайн търговците, всеки онлайн търговец, да работи сериозно и задълбочено със своята клиентска база. Това е неща, които показват отношения. Имейл маркетинг също, специални оферти, на рождени дни, на именни дни. Направете някакъв жест на клиента. Значи тези неща, тези жестове, те не могат да се компенсират с рекламата, но те надграждат вашата маркетингова и търговска стратегия. Това нещо определено има значение. Надявам се, че това, което ви споделих в това кратко видео, би е било полезно. Ако ви е необходима подкрепа с разработка на уебсайт, онлайн магазин или представителен, менажиране на рекламни кампании в Facebook или в Google Ads, ще очакваме вашето запитване на websale.com и ще направим една безплатна консултация заедно. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви всичко добро, хубав петъчен следобед, хубав уикенд и до скоро!